Здравейте! Казвам се Стефан Балабанов и съм ръководител печатна база за етикети на Интрана, българо-немска компания с над 30 години опит в опаковането и етикетирането на храни. Специализирани сме в висококачествен флексопечат на самозалепващи етикети. Всеки етикет, който излиза от нашата печатница, изпълнява 4 основни функции. Информира потребителя, гарантира безопасност и проследимост, подкрепя търговската стратегия и укрепва имиджа на марката. Етикета е първото нещо, което клиента вижда на рафта, затова за нас е важно той да бъде не просто елемент от опаковката, а носител на стойност и доверие. Работим в тясно сътрудничество с нашите клиенти, за да създаваме етикети, които съчетават визия, функционалност и качество. Използваме само сертифицирани висококачествени материали, за да осигурим устойчиво и прецизно производство. Печатаме с машини от последно поколение, бързи, надежни и енергийно ефективни. Целият ни процес от подготовката на дизайна до готовия етикет се управлява чрез модерни софтуерни системи и високотехнологично оборудване, което гарантира контрол, точност и постоянство. Във връзка с нарастващите обеми предстои разширение на производствената ни база. Ако искате да работите в стабилна фирма с утвърдени стандарти и силно развита технологична база, присъединете се към нашия екип. Тук ще имате възможност за развитие, да работите с съвременна техника, както и да бъдете част от един екип, в който всеки детайл има значение.